Здравейте, градинари! Здравейте от мен. Днес ще си поговорим за доматите, ама не за това как точно си направи терасата, или как си ги засеете, или кога си ги засеете, или какво. Ще си поговорим за видовете домати, или по-точно каква е разликата между директни сортове, генномодифицирани и хибридни сортове. Да, това ще бъде интересно и за мен, така че може да задавам и аз въпроси. Ние като градинари се стремим и вие предполагам да си отгледате някакви такива много чисто екологично чисти храни без химия за себе си, да може да си осигурите чиста храна. Еми, няма нищо по-добро от чистата храна, да сме сигурни какво е използвано като наторяване, като напояване, да знаем самите сортове какви са. Аз като не знаеш човек, като чуя хибриден сорт и представях, че това е ГМО. Сега вече почвам да разбирам, че това не е точно така. И в днешното клипче Пешо ще ни разкаже и обясни точно това. Също, чистата храна няма много общо с това дали гледате директен сорт или хибриден сорт. Това е по-скоро начин на отглеждане с какво торите, как торите, пръскате ли с някакви химически препарати, пръскате с някакви други неща, биологични. По принцип, Бени е права, наистина, мен ми се случва, като спомена за хибриден сорт домати и някой незапознат да ви каже, давай ГМО, нали? Няма нищо общо, след малко ще обясна по-подробно за генномодифицираните организми. В принцип, ние си купуваме доматки. По-точно си купуваме семена от домати. Някои от тях са директни сортове, някои от тях са хибридни сортове. Разликата основно е, че директният сорт, това е един сорт домати или каквото и да било, който глежда по този начин в продължение на ужасно много години, без да му се променя генотипа, т.е. без да прави на кръстоска с други сортове. Обикновено се счита, че един директен сорт става такъв в продължение на 50 години. Това означава, че 50 години някой си е насял някакъв домат, хванал е този домат след това, когато е пораснал, извадил е семето от най-хубавия си екземпляр и следващата година пак и пак и пак и пак и така продължение на 50 години. Това се нарича директен сорт домати. Имайте предвид, че когато примерно така, силно се изкушавате да си вземете семена от някоя баба на село, която отглежда. Ей, такива домати, нали? За такивата домати ще поговорим след малко. Не може сте ужасно сигурни, че този точно сорт е чист. Отглеждането и намирането на директни сортове домати са нас, градинарите, е истинско предизвикателство. Особено когато искаме наистина да се увериме, че някакъв сорт е много стар. Ако знаем, че е много стар и кефа е голям, просто си го намериме, да си направим раса, да си го гледаме и си го продължиме. Имайте предвид следното, когато си намерите директен сорт домати, семена на домати и си ги засеете в градината, ако наблизо има други сортове домати, с помощта на вятъра и птичките, едва ли, но пчеличките, те могат да се опрашат. Това ще ви развали сорта. По принцип, семената, които купувате, може да попитате в агроаптеката дали са директен сорт. Някои онлайн магазини съм виждал, че имат разпределени семена домати и директен и хибриден сорт. Тоест може да си изберете директен сорт. Директният сорт, който купувате от производител на семена, той е отглеждан в оранжерия. Респективно се е опрашвал само от същия сорт домати. Тоест това може да ви гарантира, че наистина сортът е директен. Всичко е контролирано. В контролирана среда, да, се случват нещата, когато си купувате сортове от реномиран производител домати. На семена на домати. Когато си купувате раса от някъде, също може да попитате производителите, би трябвало да са много наясно какъв е сорта. Хубавото на директния сорт домати, т.е. не само на директния сорт домати, той в продължение на страшно много години е запасил някакви качества. Включително и някакъв на някакво равнище устойчивост на
на болести, от които ние много страдаме. Имайте предвид, че директните сортове обаче са по-неустойчиви на болестите по доматите, отколкото хибридните сортове. Хибридните сортове, малко за тях, ние си купуваме както директни, така и хибридни сортове. Ви казах, всяка година си купуваме семена, не взимаме семена от нашите домати, точно заради опрашването. Хибридните сортове, както доста често ми се е случило някой, който не разбира да ги бърка, с генно модифицирани няма нищо общо с генно модифицираните, затова след малко за генно модифицираните. Хибридните сортове се създават в съвсем контролирана среда. Тоест, в големи оранжерии, може да не са толкова големи селскостопански институти, фирми, които създават сортове домати, се стремат да опрашат два различни вида домати, които имат много добри качества. И така се получава трети вид. Този трети вид е точно хибрида. Това се прави контролирано, значи хибридните сортове се създават с изкуствено опрашване само. Да. Тоест, разбирайте, тук има един вид домати, тук други в оранжерията, и когато цъфнат, някой ходи и ги опрашва. И вече това, което се създаде, е хибриден сорт. Той не се създава тук така, за да се установи някаква устойчивост на този хибриден сорт. По някои много, много години се създава това нещо и се пробва. Аз това, което разбрах, е, че когато се създава хибриден сорт, взимат се два различни сорта, устойчиви. От тях се едно се взима най-доброто и се прави трети, още по-устойчив сорт. На болести, също така с добра реколта, вероятно. Хубавото на хибридните сортове е, че имат свойството да получават най-доброто от родителите си. В този смисъл хибридните сортове са доста по-устойчиви на заболявания, отколкото директните сортове. Да, на някои пакетчета даже пише, че не е нужно да се пръска против еди коя си, примерно, болест по доматите. Това е, когато е хибриден. Точно така. Значи с хибридния сорт ще имате по-малко ядове. Ако сте начинаещи градинари, ви препоръчвам да пробвате хибридни сортове, да си купите семена от хибридни сортове, да си направите тераса. Не се плашете от хибридните сортове. Казах ви, това не са генно модифицирани сортове. Самите вие сте хибрид на майка си и баща си. Вероятно, кучето, което гледате вкъщи, е хибрид. Дали, котката, която гледате, е хибрид, рибките са хибрид. Това не са геномодифицирани организми, това са напълно функционални организми, които са взели най-доброто от двама си родителя. На повечето, когато купувате семена, много често ще забележите на етикета пише еди кой си сорт, домат, хибриден сорт, пише F1. Тук на този. Ето сорт ръгби F1. F1 означава, че това е първо поколение хибрид. Първо поколение хибрид в общи линии означава, че това е хибрид на един такъв наследствен сорт директен с друг наследствен сорт директен. Тоест директен сорт, много често ще го срещате като наследствен. Това са директни сорта, за които говорим. Значи F1 е, как да кажа, родителите му са един директен сорт и съвсем различен директен сорт. Това е обозначението F1. Това е първо поколение сорт. Хибриден. Това е F1. Да. А самата големина на плодовете също се постига с такова смесване на сорта. С селекция, да. С селекция, по принцип, знам дали знаете, през 17 век томатите са пристигнали в Европа, като оригиналните домати в Южна Америка, нали, както са отглеждани, са били изключително дребни, като днешните чери домати. Просто с помощта на селекции във времето са направени големи сортове домати. Как се страхували хората, че това е отровен? Да, те си мислили, че дълго време не са си мислили, че това е отровен плод. Даже баща ми е разказал, че неговата баба казала, хайде хапвайте от доматите, докато са още зелени, че като озреят станат червени, вече са отровни или нещо от сорта. Представете ли си? Да. Хибридните сортове също така се славят като по-продуктивни. Тоест, може от един корен да извадите по-голямо количество домати, отколкото директен сорт. Доколко е вярно, не знам. Често ще срещнете и понятието някой може да ви продаде органични семена. Сега, това е
всъщност начина по който е отглеждан плодът на домата преди да се извадят семената. Тоест, дали е, независимо дали е хибриден или директен, ако отглеждан по органичен начин, това са турене с естествени торове, не е пръскан с химически препарати и може да се счита тогава за органичен. Това не е вид семена, това е просто начин на отглеждане, както и вие бихте искали да си отглеждате доматите органично. Домата е плод, нали? Еми плод, да. Домата е плод, затова казвам плодове. Въпреки, че в Kaufland на везната, за да отидете при домата и натискате там на зеленчуци на едно място. Не знам, аз като чуя плод и зеленчук, си представям чушка и домат. Точно така. Домат и чушка. Така че какво, дали ще изберете хибриден или директен сорт, е ваш избор, няма си съдим и хибридни и директни сортове. Някои стават по-едри, ма това след мъничко за едрите домати, за такивата домати. Много често, значи ние градинарите сме малко като рибарите, нали? Като седим и се лъжиме и с всеки вика, миналата година извадих ето такива домати, нали? Ето такива домати. Истината е малко по-различна, че наистина някой имал ето такъв домат в градината, 1, 2, 3 домата, но затова след мъничко може да се абонирате между другото за канала ни ето тук долу. Въпреки че ако гледат на... Тук? Няма значение. Там? Да не е тук. Няма значение. Абонирай се за канала, малко за генномодифицираните, които всички бъркат, не всички бъркат, ама някои да, по-така незапознати. По принцип имайте предвид, че в България не може да си намерите поне по законен начин семена на генно модифицирани домати. Значи европейските директиви в това отношение са изключително строги и за разлика от останалата част на света, например в Южна Америка, в Северна Америка, в Азия, гледат изключително много генно модифицирани организми. Организми и растения. Растения, да, той понеже е ГМО, нали, съкратено ГМО, генномодифициран организъм. Да. Гледат ги без някакви страшни рестрикции. Тук в Европа това не е така. Тук много се гледа под лупа това нещо. Доколкото разбрах, като внос на семена са, има одобрени генномодифицирани семена, одобрени, те са изключително малко и не са на домати. Значи има някакви видове царевица, памук, прочетох, соя, някакви такива работи, но не и домати. Значи все пак има нещо, което расте тук в Европа в ген. Има, да, но според европейското законодателство, за да продава някой генномодифициран организъм или храна, в която има генна модификация, над 0,9% съдържание е длъжен това да го упомене на етикета, за да може потребителя да си прецени сам дали да си го купи или да не си го купи. С големи букви. Така че всъщност така са направени нещата, че в общи линии да не се храним с ГМО. Да. Какво представлява всъщност генно модифициран организъм? Както при хибрида се смесват гените на родителите, така при генномодифицираните организми се смесват някакви гени. Това се прави в лабораторни условия, в геноинженерство. Еми да, би трябвало да е ген. Геноинженерство, лабораторни условия, като там дори в гените на семената, да речем на домата, се вкарват гени на друг организъм с някакви свойства, имайте предвид, че други организъм дори може да не е растителен организъм. Може да се вкарат гени на бактерии, примерно. Които имат, да, имат някакви свойства, такива, които да подсилят самото семе и да го направят устойчиво на нещо си или примерно с огромен добив. Ето, например, вчера четах много интересно за историята на Монсанто, нали, които са така американския лидер в генното инженерство, как всъщност са измислили това Roundup, какво беше, дето се пръска там срещу... А, да, ми срещу плевели Roundup. Да, ма как се каже? Не, си... Хербицид? Хербицид би трябвало да е, да. Добре, как са измислили Roundup и след това са направили генномодифицирана царевица, която да не се влияе от техния препарат. Разберете това, какво представлява нещо, страшен бизнес е това нещо. Ужас.
И всъщност всички да пръскат с това нещо. Няма никакви плевери, след това си купуват семена, сеят си тази царевица, която ражда много, много повече от всяка друга царевица. И това всъщност ние не го одобряваме. И то не само ние не го одобряваме, както ви казах и в Европа, това много, много, много трудно минава. Много трудно минава. Ами да, до тук аз, което разбрах, е, че това е нещо коренно различно. Тук нямаме достъп до такива неща. Ние сме градинари, все пак това изобщо ли ни е нужно да си насеем един корен домати генномодифициран, от които да от този корен да излезе 10 кг домати. Дали това е абсолютно излишно. Имайте предвид, че тези генномодифицирани растения, които се гледат, цъфтежи им може да опраши другите и съвсем, съвсем тотално да развали техните свойства на останалите. Така че от една страна не може да си ги намерите, да си ги купите и не се и опитвайте, да ви кажа честно. Ме няма смисъл от това. Доскоро, не доскоро, ама допреди 10-15 години, между другото, в китайските сайтове, от които си поръчах разни работи, и все още си поръчвам, може да се намерят семена. А в момента не може да се намерят семена. Значи, може да намерите семена на, да речем, лилав домат, еди какъв си гигантски домат по 3 кг с цвят на нещо си там. А помниш ли аз преди 2-3 години, когато пак някакъв такъв стаж бяхме взели някакви сини домати? Има повече от 2-3 години, сега в момента няма. Опитайте се да намерите семена на такива неща, няма да намерите. Просто не ги предлагат, поне не ги предлагат за България или за Европейския съюз. Кучетата се налаяха. Нещо подгониха. Те са брат и сестра и са тотално различни. Ето това са хибриди. Кученцата. Значи е така, както не виждате градинката или поне част от нея нагоре. Там покритите лехи са с марули и репички. И като ги оберем май месец, там отиват въпросните домати. А я кажи сега за тези огромните грамадански домати. А ще кажи за огромните грамадански домати. Значи тази година, за разлика от миналата година, си избрахме и купихме семена на предимно едри сортове домати. Ма наистина едри. Избрахме си най-едри. Те, понеже си поръчвам по интернет семена и много внимателно четах за всеки сорт колко големи плодове дава. Дори имаше тук един гигант, аз не знам дали му е тук бабино чудо едър сорт. Но сигурно го тухна някъде, защото са засяти, но някакви сортове сериозни по килограми и нагоре, да, да. Парчето. В принцип, като ви казах, нали, дето всеки се хвали такива домати, нали, отгледах миналата година, има един генетичен феномен, който ви се е случил, предполагам и на вас, ако сте гледали и отглеждали някога домати. Това се случва обикновено на първа китка домати. Първият цъфтеж, който излиза, на него се получава някой домат, който е много, много по-голям от другите домати. Много по-голям, той обикновено е неправилен, нацепен, да. Нали си виждала такъв домат? Ама то миналата година имахме един фено, се сляли няколко цветчета и така беше с една доста неправилна, да, форма. Да, огромен домат, той обаче е само долу на лица. Отделно, че всеки, който извадил един такъв домат, му се е случил, после вика имаха такива домати, не е имал такива домати. Да. Имал един такъв домат. Този феномен се случва обикновено първият цъфтеж, както е и ако дойде някакво застудяване или някаква аномалия в времето, той се опрашва неправилно. Има, получава се някакъв генотипен разпад на този домат. Нещо се случва, то си има наименование, това нещо в момента не мога да се сетя, много ми се иска да се сетя. Ако знаете точно как се нарича това нещо, моля напишете го в коментарите, защото ми е много любопитно. Четах някъде за него и забравих. Как се нарича този голям домат? Първия домат. И не само домата, самото самия процес на опрашване и разваляне на гена. Останалите обикновено домати на това растение са ви съвсем нормални. Може да нямате толкова късмет, нали, да се го опраши. Ако при идеално слово, в оранжерия
не се случва навънка, се случва доста често. Майка ти имаше такъв домат миналата година. Да, два да. Домата имаше миналата година такива. Ние на горните лехи имахме такъв домат. Да, самия сорт беше сърце, един такъв да. Дълговат като капчета. Да, този беше кръгъл, да. Широк. Почти като албенката, така плисиран. Много, много нетипичен за самото растение, което бяхме посадили. Нацепен домат. Оставете някой коментар, абонирайте се за канала ни, между другото. И ще видите още малко. Следващия клип ще покажа как изграждам още някои повдигати лехи. Да си продължа ето натам до оградата, градината. Да. И лека по лека започваме с подготовката и засаждането. За сега си насадихме репички марули. Има малко расът. Лук. Вчера Бене седи лук навсякъде. Вече на ботка. Гляха как обича. Навсякъде из градината има лук. И сложил съм някакъв расът вкъщи за... Има спанак. Спанак. Трябва да го донесем. Е сега, понеже следва едно застудяване. То ще е за няколко дни. За няколко дни, но след това вече за съда и спанака, който ще го оберем. Значи точно така сме си предвидели, че тук в нашото село на 24 май е най-подходящо около 24 май да се насъдат домати, защото има някакви слани, които падат до тогава. Миналата година ги насяхме на 4 май, на 6 май имаше слана и загубихме някакви корени там, някакви бройки. Ами то за сравнение е днес, какво е, 26 ли? Март? 26? Да. Тук все още нищо не цъфти. Да, нищо не цъфти, да. В нашото село, в София всички джанки са цъфнали, тук още не. Тук ще закъснеят с две седмици някъде. Малко по-студено е. Надявам се да сме ви били полезни. Ако видеото ви харесало, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала ни. Удалете се с приятели. И до нови срещи! До нови срещи.